София, една от най-старите европейски столици с хиляди години история, през ноември посрещна 360 фирми от 35 държави. Те се събраха за изложението на храни и напитки Интерфуд 2011, където показаха разнообразни хранителни продукти. Европейската комисия също беше в София, за да напомни отново за хората, които се грижат, всички тези храни да са безопасни. We're here in Bulgaria this week with our Vets in Your Daily Life campaign. It's run for a whole year. This is one of our final stops, and we wanted to really come here and explain to people, particularly children, the importance that vets play in society. There are 250,000 vets who work across Europe protecting the food chain for 500 million citizens. And not a lot of people realise that there are vets involved right from the farm, right through to the fork, making sure that every step of the way our food is safe. Още в началото на пътя на храната, в една екоферма, лицензирана да произвежда биомляко, ветеринарите оказват необходима и ценна помощ и за здравето, и за правилното отглеждане на животните. Паса ги на пасища и ливади, които са наторени изключително и само с оборски тор. Храня ги с концентриран фураж и сено, което е произведено във фермата и което е отгледано по същия начин. Без ползване на изкуствени торове, без ползване на пестициди. Аз съм в непрекъснати взаимоотношения с ветеринарната служба. Помагат ми и за опазване здравето на животните, като профилактика, като лечение. Ползвам тяхните съвети и имам и добри резултати. Ветеринарите са и по-нататък по пътя и осъществяват контрол и в преработката на храната с редовни инспекции. Целта е, общо казано, защита здравето на потребителя. Ние сме гарант пред обществото за безопасна храна, която се произвежда в случая в този обект. Това е начин, за да сме сигурни, че всеки един обект на територията на град София и на България произвежда безопасна за здравето на консуматора храна. За да гарантират прозрачност и контрол, ветеринарите вече са на път да постигнат и 100% проследяемост по цялата хранителна верига, от фермата до масата. Изключително важна е ролята на ветеринарния лекар, защото, както се казва в сентенцията, хуманният лекар лекува човека, ветеринарният лекува човечество. Затова, за да бъдем ние всички здрави, за да можем ежедневно да слагаме и качествени и безопасни продукти на трапезата, тази професия ще бъде и ще пребъде. Бъдещето е свързано с новите изисквания по отношение на безопасността на храните. Ние сме свидетели всяка година вече на инциденти с храни и това прави тази професия още по-важна. Тази 250 годишна професия изглежда ще продължи да играе ключова роля във времена, в които потребителите все повече държат храната им да бъде не само вкусна, но и чиста и здравословна.